И какво става, хора? Добре дошли в моето видео. Днес ще направим едно предизвикателство, а именно то ще е, ако спечеля един мач на Head to Head, да отворя ето тази оферта, която е до 400 фапоинts или 4000 чема. Няма един се падне от 90 до 99 девятка и 2 от 75 плюс нагоре. Така, ако ви харесва съдържанието, което правя, моля харесайте видеото, се абонирайте за канала. Сега да започваме с видеото. Така, печалата има доста по-слаб отбор от моя. Нека да видим какво ще направим. Също така пишете дали искате да е така да ми виждате пръстите с тези отпечатъци или ако искате да ги махна, както ви е по-удобно. Ето се тая. Бербатов. Само. Това е първо видео на FIFA Mobile. Сега ще правим интересни шутове! Какъв гол на Лукас Васкес! Това даже не го бях предвидил, но ето ще се случва. Страхотно попадение на Лукас Васкес. Вижте, брутален гол между краката. Хареса ми. Доста красиво попадение. Така. Миналото, пишете, ще ви покажа отбора ми по-късно, преко по оферта може би. Кажете как ви дали какво да променя, тъй като искам да се водя и от вас сега добър шанс за Лозано, който изтърва абсурдно положение. Шави там не видях кой изчисти. Шави сега, Шави. Взех го само заради пасинга. Но това бе лошо. Добре, Лукас Васкес отново. Към Бербо. Майка ти! Не, това е много лошо. Това е много лошо. Браво бе на Габриел. Добре, браво. Лукас Васкес. Така, добре, Бербо. Стоичков. Страхотен пробив на Стоичков. Бяга българина. Стоичков се опитава да викне, но не успя. Много ще се ядосам, ако го загубя този матч. Бербо. Димитър Бербо. Моля! Какво беше това, бе? Грешка. С доста свои противници играя. И това е гол. Гол на Андер Херера, който го апгрейднах. Сега няма ви показвам отбора ми, искам да го видите по-късно. Доста некълтурен изстрел. Не ми хареса. 2-0 вадим печалата. Сега, ако не се падне нищо, ще е доста гадно. Пък, ко набърка? Сега, тук не съм съгласен. Играта има доста проблеми. Сега ще ви кажа кои са плюсове. Плюсовете са и графиката е много красива. Доста нови работи. Има пауър шутове, има работи, така, има да сменяш номерата, което е много важно. Но работите, които не ми харесват, са пасовете. Пасовете са отвратителни и стрелите, защото ударите са супер слаби. Буквално, ако не е пауър шута, няма силен изстрел. Вижте. Даже не успях и да ударя. Другото, което не ми харесва, е геймплея на като цяло на играта. Предния беше много по-хубав. Много по-реалистичен беше. Сега изстрелват абсурдни положения. И тук ще има гол, може би.
Добре. Другото, което не ми харесва, е вратарство. Не може някои мачове вратарите са супер добри, а други да са супер слаби. Го само тук изтърва. Това е другото нещо, което не ми харесва. Готино е, че добавят такива реалистични работи, както на истинската FIFA, за малко да ни вкарат. Ама и е глупаво. Примерно това да свири, когато са в атака края, примерно, или първото полувреме. Има и някои абсурдни фалове, които в момента Ромеро бил надбяган супер тъпо и ни вкарват. Супер тъпо бил надбяган Ромеро и ни вкарва човек. Вижте. Наблюдайте го. Пълна простотия. Наистина пълна простотия. Наистина пълна простотия, както се казва. Мухни, бе! Така, хора, вижте. Само заново. Но. Тук приема как нямаше дуспа. Само беше свален направо. И шави тук цяла горе. Финските са малко по-слаби. Но пък пауършутовете са доста надежни, както видяхте първия гол. И това е край на матча. Край на матча печелим с 2-1, което означава офертичка. Така. Така. Сега, хора, е време за оферта, но преди това да ви кажа ли отбора ми? Се чудя. Така. Чайте, може да направим сега. Не, няма ги направим. Чайте, какво иска за exchange? Чакайте малко. Хора, да отворим един такъв пакет. Според мен е голяма загуба, защото отбора ми е доста Само това. Тук не можем да се... Тук нямаше ли носи чумове, бе? Добре, така. Сега да купиме офертичката. Надявам се на нещо огромно. Купуваме я. Така. Моля! Хора. Хей. Това печала дори няма влезна в отбора ни. Истината е, че това печала дори няма влезна в отбора ни. Прекалено това. Но, понеже ви харесвам и ви обичам, знаете ли какво ще направя за вас специално? То няма се продаде. Брат! Другото нещо, което ми харесва в играта е, че марката е отвратителна. Сега, нещо, което ще направя за вас е... Чай, така ще отворим глупостите. Тук нещо, което ще направя за вас. Чайте малко. То реално е пакети за отвора. Имам 3200. Така. Хора. Това още един пакет. Lookout добър. 9-3. Който струва 7-1. Добре, това не е лошо. Сега. Чайте малко.
Към старо. Добре. Тук имаме локалното стене. Много кълтно да е трак поне. Добре. Сега. Имам 2700 чува. И сега да ви купя са още геймплей, ще ви купя това. Да, мерси, че го купих. Така добре ни дойде. Добре. Махай се, бе. Сега... Така, хора. Нещо за отворене. И сега ще ви покажа и отборчето ми, което е доста... Смятам, че е доста добре като за ритми. Имам 30 милиона между другото. Така. Хора, това ми отбора ми. Чакай малко, бе. Ви! Топ, чакай мой. Чакай, просто не. Топ, чакай, ще мога да влезна в отбора ми. Но аз сме Стопинян, хора, не сме на загуба. Чайте да видим кой е по отборото. Ох, това кърчи. Този кърчи. Даваме Стопинян. Айде. Стопинян. Стопинян не се паднал, даже няма го подаваме. Добре, имаме 31 милиона хора. Какво искате да си купим с тях? Предлагайте в коментарите. Бързо, като не съм ги изхарчил според мен. Аре, не мога на целия 20 минути. Плодявам. Ей, топера. Кой да си купим според мен? Кой според вас е най-лошото в отбора ни? Според мен трябва да сменим Озан. Трябва някой ясно крило. Ще остана на вас. Вкара, че никой няма коментира, но ще си купя, може би, Рай, Кол. Колко може да идея? Да идем или Бернардо Силва също мога. Това е много важно тук да гледаме. Добре, аз мисля, че ще бъде Силва, но на вас там, хора, аз бях Хайп Гого. Довиждане до следващия път.